И здравейте хора, аз съм Алекс, тук до мен е Светли. Здравейте. Ще направя такова реклама на един пич. Един много готин пич. Малко пич се е така. Аз му помагам, с клипчета, той ще ги качи след няколко дни. Не, до утре може да са качени, е така Николай Николаев. Първото клипче трябва да му е така, вижте. Сега е така пише. Заглавието му е малко Clash Royale епизод 1. Така трябва да му е видеоклипа. Да напишете в YouTube и ще ви слезе. И така ще има скайп за връзка долу в описанието. Ще има линк за канала му и като стане 20 съба, той ще направим unboxing на най-силните пиратки в света. Чайте, че ми се спи малко, че е 3 часа вече почти. И така, ще направим unboxing на най-силните пиратки в света. Ще ги гърмим. И така, ще бъде много интересно. ще ги пратиме. Да, мисля, че това е за днес. Така. Бай-бай. И бай-бай на YouTube. Бай-бай.